Здравейте отново, приятели! Има още един интересен момент към предходната тема. Когато вземеш пари на заем, по закона за запазване на енергията даваш като залог душата си. Ако не заложиш имущество, разбира се. Ако заложиш имуществото си, от този момент то не ти принадлежи и на енергийно ниво с него се разпорежда друг човек. Следователно, твоето вътрешно безпокойство нараства, а това отслабва силите ти. Да направим няколко извода. Колкото повече любов и уважение към себе си и към околния свят притежава човек, толкова по-малко дългове има той в живота си. Никой никому с нищо не е длъжен. Всички ние сме едно цяло. От тук става ясен и смисъла на постулата. Колкото повече дадеш, толкова повече ще получиш. Човек притежава всичко необходимо за живота. Дадено му е още при раждането. Тогава защо все нещо искаме? Винаги ни е малко. То от родители, то от държава, то от Бога в молитвите си. Вземаме от природата и не връщаме нищо. И осъждаме просещите милостиня. А те не са ли наши отражения? Ако за нещо не ви стигат парите, значи не използвате напълно ресурсите си. Обърнете се навътре в себе си. Всеки от нас е скрит безкрайен източник на богатство, при което съществува и един на пръв поглед парадокс. Колкото повече черпите от този източник, толкова повече се увеличават там богатствата. Тоест, колкото повече отдаваш, толкова повече се прибавят. Но има и едно условие. Правете това с чисти помисли, с любов и освен това с никакви дългове. В първата си книга "Възлюби болестта си" авторът подробно е описал разрушителните последствия от завистта за здравето и живота. Завистливият човек изпитва безброй разрушителни емоции. Ако някой от близкото му обкръжение придобие нещо, което той самия няма, в подсъзнанието му възниква конфликт, расте агресията му към околния свят. Душата на такъв човек е затворена за богатство. В новия модел на съзнанието съществува друга верига на мисли и чувства. А тя е: виждам нещо у някого, появява се желание да го имам, какво мога да направя, за да го получа? Конкретни действия за постигане на резултата и самия резултат. Съществува още един интересен момент. Помните, че всеки човек в този свят е частица от проявата на моята душа, на моето отражение. Ако моят съсед или някой друг придобие нещо хубаво и качествено, което искам да имам, това е знак за мен, скоро и аз ще имам това, което искам. Затова искрено се радвам на неговата придобивка и му желая от сърце още хубави неща. Именно чрез него Вселената ми дава знак за подобряване на собственото ми материално благополучие. А ако на вас ви завиждат, появява се мисълта, че живеете по-добре от другите. Спомнете си колко обещания сте давали сами на себе си. Нека да поговорим за неизпълнените обещания. Или това са дълговете. Колко пъти сте казвали: край, от утре ще правя сутрешна гимнастика. От понеделник започвам да се храня правилно. Ще спра цигарите. Непременно ще ходя на фитнес. Непременно ще се заема с себе си. А какво сме обещавали на децата си, на родителите, на приятелите? И какво сме изпълнили от всичко това? Неосъществено телефонно обаждане. Искали сте да поздравите някого и не сте го поздравили. Всичко